το Σταύτωτσεν η Σιμανή. Самодостатъчен ти си бъди. Самодостатъчен ти си бъди. Самодостатъчен ти си бъди. Бях студент в първи курс и гледах един откъс от Пер Гюнт на по-горните класове. И ми направи страшно силно впечатление този текст. Заинтересувах се, беше трудно да намеря да го прочета, но когато получих тази възможност, разбрах на какво нещо съм попаднал. След това съм играл в много Ибсенови постановки, но това седеше някъде в сърцето ми и беше моята мечта. На пръв поглед е като приказка. Поема от 5 действия в стих. Но това е само горния пласт. Толкова съвременно звучи, всички пишат, че това е една от най-странните и загадъчни пиеси, която е писана. Лично аз се сравних с както е Мона Лиза, стоим пред нея и имаме хиляди прочити и варианти. Ето такава е пиесата. 40 сцени има в пиесата. Целият текст е построен като поредица от подвижни картини. Просто този човек толкова много препратки и идеи има, че провокациите са страхотни. Ибсен, той е основоположника на модерния театър. 1828 година. Това, което прави Пер, че той винаги е доволен от себе си, винаги е замръзнал в самодоволство, той е самоудовлетворен. Това е мястото и поведението на нашето време. Разлика няма. Нашия спектакъл искам да прилича на вулкан, на огън и на лава. И в същото време да имаме изключителното забавление, защото природата на Пер е такава, защото ситуациите, в които той попада, са такива. Тоест имаме двете крайности. Друг има ли? Лека бъговидна форма. Самия Ибсен пише пиесата в Италия. Той е низвергнат. Пер е до голяма степен негов прототип, между другото. Той самия тръгва да пътува, защото не се чувства удовлетворен в собствената си страна. Но така иначе той пише като поема за четене и после вече променя като пиеса за поставяне. А има хора, които не харесват пиеса. Примерно, самия Андерсен, който е бил приятел на Ибсен, казва ужасна пиеса. Тя има 40 събития. Всъщност пиесата е невероятна обаче. Пиесата е тази, която те води за носа. Тя има толкова мащаб и сила, толкова е уникална, че просто трябва човек да дълди се вътре, тогава вече може да се справи.
направих едни изследвания, къде е правен, как е поставен. Има много различни. Примерно в Полша е поставен. Един актьор е играл Пер. В момента в Лондон се играе. Пак един човек играе. В Полша е бил 5 часа спектакъла. В Лондон е 3 часа с две паузи. Куршунова с огромен режисьор го е поставил в Норвегия. И там много интересно, то е почва отзад напред. Въобще, какви ли не ходове всеки избира. Текстът е изключително наситен от къмто действия, от къмто образи, изобщо сюжети, които обаче се сменят много бързо. И това беше голямо чудене, дали ще успеем този игрови подход да го овладеем. Имаме разминаване в мизансцена. Това, което сме записали, не е реално това, което прави той, да коригираме. Много мислихме по това решение. Събирахме се няколко месеца почти ежедневно. Половината част от времето ние работим предварително с Борис, мислим, предлагаме решение. След това другата част от деня, да кажем, сме в целия екип с Момчил и Катя и обсъждаме това става ли, не става ли. Така няколко месеца подред с много промени, с хиляди снимки, всякакви макети. С сценографите минахме през няколко етапа. Първоначалната идея беше да работим с огледала, защото това е неговото отражение. Той е нарцистичен, Пергюнд, след което прочетах, че в Русия, в Москва, Бутусов го е поставил с огледала. Моментално се отказахме от тази идея и тръгнахме да търсим други ходове. След доста проби стигнахме до образа на стълбата, като образ, който е натварен с много различни смисли, значения, символи. Преценихме, че много отговаря на драматургията. Всъщност Кати от самото начало говореше за пътя. Някакси тя много си го представяше пътя и търсихме, нали, това ни беше една от задачите, да търсиме еквивалент, визуален еквивалент на пътя, на темата път. За това става дума. Дали ще стигнем до върха, дали ще стигнем догоре или ще слизаме на обратно. С различните елементи от стълби ние създадахме цялостната сценография. От тези стълби можехме да направим лодка, можехме да направим планина, можехме да направим връх, можехме да направим къща. Всичко, което пожелаем, ние можехме да го създадем с тях. Може да го пробваме, да. Има предвид, че ако те са по-тъмни... Решихме да използваме мапинг като така силна визуална среда. Освен това, забелязвам, тук вече в България доста хора ползват мапинг, а по света това е нещо страшно нормално. Но в нашия случай то създава мащаб. Освен, че ползваме мапинг, ние ползваме визуални картини, ползваме и 360. Това е запазена марка на Момчил. То е такова завъртане на 360 градуса на картината, което в нашия случай много добре работеше. Ето ги хората. Ми хубаво и по-напред, знаеш ли? А тези силуети може ли да са
Не може, нали? Да ги направим по-конкретни. Да, да е то покрива, ама горе, виж как се вижда чигата, да. Разделихме костюмите на две подразделения. Едното е по действия, но тъй като това разделение по действия включва и много различни типологични персонажи, в крайна сметка ги разделихме по нещо като функции, норвежките персонажи, персонажите, които са въображенчески от тролове и различни други същества, дяволи, условно казано. Втората група е норвежки персонажи, които се при завръщането и от кораба, и групата на персонажите в Марокко и околностите. Защото това са едни цветни групи. Жестоко е. Те малко ще ги разпърчат, да повисат. В пиесата се разкрива параболата от 20 до 50 години живота на Пер. Аз реших, че е много по-важно да видим младия Пер и Пер в средна възраст, когато е в най-добрите си възможности и сили, и вече възрастния, когато той трябва да отговаря за греховете. Там имах нужда от друго агрегатно състояние, от друг начин на изразяване на всичко, което се е случило. В 40-та година знаем какво се случва с него. Той обикаля света. Той минава през всичките препятствия. Изведнъж се появява на 70 и няколко години на един кораб се завръща към родината си. Това обуслови разделянето на ролята на да си играе от двама души. Младия Пер Гюнт до 40-та си година и след 70-та започва другия Пер Гюнт, който играе аз и на който всъщност съм си на тази възраст. Да. От тук минала е вихрушката. Ще обея, скъпи Пер мой! Не ще ти помогнат молби нито вой! Махам първия слой! Ти го кажа, махам. Да, разбира се. Махам първия слой, те опърпа. Като прочетах пиесата и се втрещих колко сила и мощ има в тази пиеса, същото важи и за героя Пер Гюнт. Той е уникален герой, има невероятно въображение, мащаб, търсения. И в определен момент той, както е мечтател, се отказва от мечтите си, приема философията на троловете, прави фаустовска сделка и по този начин се приспособява. Избира тролската философия, която е свързана с приспособенчеството. А приспособяването е проблем на века ни и е малко за сметка на духовно. Разбираш ли? Приспособяването означава да се съобразяваш с обстоятелства, да заобикаляш проблемите. Както беше застанал? Не. И всъщност това беше с... Това вървеше, нали? Трябваше много внимателно да подбера нужните актьори. Примерно, един от ходовете ми беше дяволите да се играят от един човек. И това е Михаил Милчев. А заедно с него и Николай Върбанов, който играе стареца от Довре,
и Пламен Манасиев. Това е представление с изключително много персонажи, изключително много образи, които всъщност се преобразяват и по време на самото действие, по време на представлението, сменят характера си, характеристиката си. И изключително интересно, направо предизвикателство, защото трябва да се направят от хора, с които работим и им познаваме характера, като много благи, например. Трябва да направим персонаж, който да е страшен, да е направо зловещ дори, което е доста интересна задача. Моите задачи всъщност са три в този спектакъл, три роли. Едната е Бьойга, който е всъщност символа на дявола, на това, което подтиква Пер Гюнт непрекъснато да лавира, да заобикаля, да измисля нови и нови неща, да се промъква, да насърчава по-скоро тези негативните неща в човека. Втората задача е един от бизнесмените в Марокко, в нашата версия. И третата е Бе Грифенфелд, най-лудия от всички луди. Първоначално идеята и за грима, и за костюма беше малко по-различна. Обмисляхме вариант, в който да има поне три лица героя. Но в крайна сметка стигнахме до това решение, което отнема около 45 минути горе-долу време. Нещо да кажеш? Кой си ти? Себе си. Дай ми да мина. Пер, заобикаляй! Място бол има! Кой си ти? Слизаш безплътен, сякаш път си пробивам трудно навън сред куплярусни мечки, що съм вдигнал от сън! Браво! Спи се! Аз съм краля на троловете. Класическа схема, надмощието на бялото и тъмното е аз съм в тъмното. Краля на тъмното. Като се опитваме да приобщим всяко светло към нашите дълбини. Разбира се, това е така предизвикателство, защото ние сме така наречените нереални персонажи, които не може да ги срещнем по улицата. И това винаги е интересно. Аз играя жената в зелено, дъщерята на царя Трол, стареца от Довре, и преластявам Пер Гюнт. Имам дете от него и моята свръхзадача в този спектакъл е да произведа малки, много стотици хиляди тролчета, които да плъзнат по света и да дойде новия морал, новото нормално. Започнахме от час и половина, после оптимизирахме времето на час и 15 и сега сме 50 минути и сме почти на финала. Само за грима, нали? Това ми коства много лепило по косата след това. Какво да сторя? Китай да скъсам. Това не е възможно. Но може да отворим една нов канал, най-ното лъжно. На пролет и до ли време. Аз избрах Александър Тонев да играе ролята на младия Пер. Когато му поставиш задача, той веднага през себе си я... Ами,
прехвърли и се получава нещо по-различно. Много интересен. Самия той е завършил художествена гимназия. Има друга нагласа. Тихо включваме буря, друга буря. И музикална кутийка, която в момента... Пергиот е една изключителна личност, която остава затворена в себе си. Той не успява да реализира потенциала си, тъкмо защото единствената му грижа е да реализира този потенциал. Той е роб на самия себе си, остава заключен в себе си. Не успява да стане личност, защото не поема отговорност за нито едно от своите решения. И постоянно заобикаля, постоянно бяга, постоянно търси изход. Постоянно той сменя много, много професии, различни попреща в живота, различни начини. И общото всичко му се отдава, но веднага, когато се случи някакво препятствие, някаква спънка излезе на пътя, той заобикаля. И една от ключовите теми според мен е това какво означава човек да бъде себе си. Защото той казва постоянно, че е себе си. А в края на пиеса се оказа, че е загубил себе си. Защото е бил себе си през цялото време. Аз съм майката на Пер. Осе. Тя е една такава много дива, горска майка и така по някакъв начин и визуално така изглеждам. Много го надъхва самия Пер, много го стимулира, много го вдига на пиедестал и даже по някакъв начин си мисля, че тя има малко вина за това, което се случва в живота му на Пер по-нататък. Заради тази властност, която има към него и това постоянно стимулиране към издигане в някакъв култ, към власт, към това да е цар, да е крал. Така че колкото е важна, в смисъл, ролята на една майка в живота на всяко дете, в случая на едно момче е много важна, но тя може да изиграе и не много положителна роля, както е, мисля, че в нашия случай. Процесът се удължи много, главно поради ситуацията, в която репетираме, заради коронавирус. И оттам идва много, много усложнение. Тези две години, откакто има тази пандемия, това е третия процес, в който попадам и нещата са такива. И много пъти, къде защото някой колега се е разболял, къде защото ни затварят. От една страна е много трудно така, защото спирате за един месец или за два месеца, после репетирате два месеца. От друга страна пък може да се използва това да бъде полезно, защото дава повече време да се седи в текста. Готови ли сме за начало? Още по-лошо е, че оставих баща. Повече от 6 месеца репетираме със сигурност. Емоция, аз не ще се напрегна. Аз, който ме искаш, би пророкувал, макар ден и нощ да съм го бленувал. Текстът е много хубав, наистина прекрасно написан, но е сложен, той е в мерена реч и така на мен, честно казвам, за първи път ми се случва да се сблъскам челно с мерена реч. Погребете я с по-чисти клетки. Аз... На мен ми се наложи да вляза в движение, вече след като колегите са репетирали известно време. И сега, буквално седмици преди премиерата, дойдох аз. Аз играя Солвай, която е най-голямата любов на Пер Гюнт. Или поне със сигурност Пер Гюнт е най-голямата любов на Солвай. И единствена.
минава през различни състояния, когато среща дяволите и трябва да отговаря за постъпките си. А те са отричане, гняв, пазарене и приемане. Всички тези състояния, докато вземе решение какво да прави, той изпада във всички крайности. Той отново се връща в Норвегия, вече страшно беден, изгубил всички средства. Надява се, че в собствената му страна някой ще го помни. Не, той, никой не се интересува от него и това е неговата трагедия. Средна работа, средняк. И така и той остава до края Пергин, среден. Той нито е достоен за небето, нито е чак толкова голям грешник за ада. Той с топти и зъби се бори да не влезе в леяската пота, защото все пак иска да бъде оценен по някакъв начин. И не му харесва това да бъде слят с много други души на едно също място. Но се оказа, че няма друга алтернатива за него. И това е една от тезите на спектакъла, че тези средните хора, които през целия си живот са мислили, че със себе си устояват своите идеали, всъщност никога не са били себе си. Аз имам една крилата реплика, която е в основата на тезата на Ибсен, че да бъдеш себе си е да си погубиш сам аза. Сам да погубиш своя аз, своето его. И това е една от големите теми, която е покарана доста сериозно чрез моите три персонажа във втората част за голямата битка между Бог и Его. За това как в материалното сме се отделили от духовността, отделили сме от духовните ценности. Лампите горе! Двама на руна! И само за дух! Задава се буря! Той има възможността да бъде уникален, но няма силата да бъде такъв и поради това е антигероят. Да. Хитър Петър е наш национален герой. Хитрост и мъдрост преплетена. И сега оставаш там. За оцеляване. За това човек как може да лавира в обществото, за да запази себе си. Докато в Пергюнт има мащаба от световна величина. Може би това думата. Световно присъствие. Той се измерва себе си със света.